Айде! Пилот водолаз, айде! Штойка! Оп, как се разминихме? Как се разминихме? Професионалс. Та тук е някакъв страшен купон. Кой ни стреля? Ла-ла-ла-ла! Ай, карамба! Оп, ето бей на старш трак. Как всичките в синхрон са друсаме. Дум! Айде! Като някакви трупове, братал. Там пилота малко по-малко, защото се държи за това. Като това сме кътия да деца закачат. Като някакви чували с картофи. Сомалийски пирати инвазират самолето на САЧ. Пицата е тука! Ооо! О, как ще ме се блъснем, човек! Добре, аз намалям. О, о, не, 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 това не ми харесва. Не, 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 не. О, готя! Айде! Аз късна е без колесник, човек! Ами явно искат всички крила. Искат всички крила. Те с едно крило ли кацна? Да. Добре, зарих двама тук. О! Майко ми, сблъскай с някакъв. Не се разбира. Пицата! Айде, бако. Отваря ватка. Штоинг! Е, този път вижте какви сме изтупани, няма куршуми, няма. Да, да, да. Чистак да усъкнули. Аз пак съм по-анцук. Аз съм супер чум. И ти е комфорт. Ой! Но пак говори панико, не го слуша. Е, много ясно. EMP, това звучи сериозно. Тук е някаква хидра, мидра. Ще правиме електромагнетик пулс. Йоп, йоп, йоп. Притеснявам факта, че не трябва самолет, което не... О, значи няма да карам аз със сигурност. И аз няма съм. Ме, ако е изтребител, този път се навивам. Той да не е изтребител, аз пак не се навивам, защото... Аз също бих се висал. По ти не е, не се навивам. Лети ли без джойстик? Е, с друго ме, просто... Фобия от небесата. Ще го правим такова. Добре. Ще го правим много пъти. Избирай сета бук. А толкова пише ду-ду. Един вид, а не Тодо. Тодо. Хидра. Хидра ли бе, май? Чай, само сега не ме... Ей, човек, защо му пуска винаги с ножа? С ножовки. Ооо. Ме... Аз съм пилот, бе. Аз... Не искам да съм пилот, обаче вече съм пилот. Не, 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 не съм пилот. Добре, си изберем нещо бързо само. Изчакайте. Аз съм heavy body, heavy combat. Тежки батки. Си избъртал, what the fuck? Темпеста. Фистико. О, е това е. Ме, темпеста, темпеста. Айде, що им готови? Айде. Тежка пилотовица са. Готови си. Йоп. А, ready to play, трябва да цъка, аз цъка върху колата и си чуя костра. Споко. Направо с маска се гледа. Той е готов да подкара самолета тук на улица. Е, сега ще ви покажа аз какъв самолет ще карам. Я вижте този самолет е така. Штоинг! Всъщност, по-скоро стик за гов се казва. Хилка за гов. Нищо. Върши работа. При динги ли? Къде е тоя динги? Кое е динги? What? Какво е динги? Ай, ма някаква лодка. Лодка, айде на там. Ама, чакай да си пуснем навигация. Ой, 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 чакай, че така... Къде е тази лодка? Се забучихме. Еее, моля. Другия край на света. Пичко си. Там са. Айде. Там съм, там съм. The dinghy. Той не беше ли най-малката на двамата лодка? Май да. Не знам аз. Поне не се сещам. Що? Аз съм сте апгрейднат GTR. Обърка го. Не апгрейднат или? Не, нищо не ме пипа. Значи то е супер бързо, човек. Виж, моето е на макс апгрейднато. И... При ускорението ме взимаш направо. Много поднася. Кой то спич? А тук си прави селфи тук. Аз то минах. О, аз съм отвратителен. Оле, колата каква стана? Всичко е в кръв. Всичко е в кръв.
и трупове. Мозъци. Холят, ма, бесят, ма. За панички, газа човек смета. О, нека че ти удари шорткътовица някъде. Той беше някакъв моториста то. Ехе. Кодях ще е по-кратко. Да, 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 тисна километри пред мен. Holy shtoinks. Аз съм на 2 км от целта. Къде пиш километрите? Аха, и аз съм на 2 км. На минимапа. Да, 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 видях. И аз тук гледам два пъти и гледам какво да избера да е по-кратки. Код на картинките. Не избирай си радата като готя. Капа 1, 2, 3. Сър, ако не искаш да полетиш. Штоинг! Избереш краста, няма мърдане. Ами, не да избереш. Мале, тук колко близко ми е. Тук някакви камиони мога ги повдигна направо. Лемини хард атак. Его, стигнахме. Опа! Ой, ой, ой. Аре, шорт кътовица. Офроудня. Айде! Минах, идеално. Аз съм там. Ти падна долу в пропаста. Че аз направя къде. То точно така. Ой! Штоинг! Някъде трябва да се изплющиме. Да. Укривих тази количка. А сега е до... Пилот водолаз. Айде! Штоинг! Почин! Пилот водолаз. О, Никич, он е кораб там отсреща, познат ли ти? Бе, виждал съм го, виждал съм. Доста страдания имаш на него. Пристига. Как се гмуркам момчета? Стика за голф. Стика за гребеш. Игра. Може с някой мидичка е така штоинг штоинг да играеш голфара. Оп, как се развениха. Как се настаниха? Professionals. Та тук е някакъв страшен купон. Ооо, кой ни стреля? Ла-ла-ла-ла-ла! Ай, карамба! Оп, убей на старш трак. Вижте, летим. О, ние... Ооо, някакъв кораб ще инвазираме пак. Много ехо как летим от вълните, човек. Ние сме като някакви сомалийски пирати, етка. Хайдра джъмп джет има на кораба. Ще взема хайдра. Какво има на кораба? Гледайте, какво ста? Ние ще взетим с лодката, гледай са. Штрак. И че аз съм под вода. Че го намаля тоя, че мина до главата. О, тук много повече едем. Май, май. Това самолето на САЩ ли усреща, бе? Да. Взема тия вълни е много трудно срещу тя. Майко, мила. Няма откъде да минам, да. Тя задръж... Задръж това, нумпад 8, ако имаш, там наклоня предницата. Или контрол. Само гледа да се дига, разбиме нещо. Не, надеждата ми е да не се дига толкова сно. Не, не, обратното при лодките, колкото повече се дигне предницата, толкова по-бързи сме в водата. Малко съпротивление. Да, това летим. Там пък така лети, това не ли забава, нямаме какво идея. Пятка как всичките в синхрон са друсваме. Дум! Айде! Като някакви трупове, брато. Там пилота малко по-малко, защото се държат. Като това сме като тия деца закачат. Като някакви чували с картофи. Направо, дум! И това е. Добре, защо си ти свърчиха вълни? С тия толкова вълни. И защо вълнят вика спирам да пускам. Ой, някакви изтребители излетат. Спокойно, момчета. Той не ми обръща никакво внимание. Ние сме френдита. Няма проблем. Сомалийски пирати инвазират самолето на САЩ. Питата е тука! Много ще купиш цепен от фаза. Леле, виж и тези търъти, които стрелват по 20 000 патрона в минута. Е, тук ли трябва аз? Как се качиме? Немай. Не, виж някакъв оцеля, виж. Тук има някакви стълбове. Тук се мушнеме вътре. Ехе, елегантно. Штрак, штрак. Штоинг. Оп, славам. Слагаме маските. Айде. Какво видях? Що карам, бе? Оп. Едва на помпа за всеки случай. И откъде искате? Бро, аз защо съм с този стик за гол? Той не е видим при мен, между другото. Така ли? Не, ой! Замахва с някакъв дърък. Колека с това флер гъмър? Аз бях това. Ай, надучка на мали. Надучка ни тежко. Ооо, човек, звуците са толкова реалистични на кораба. Къде са? Май не трябваше да ги бием, а? Май не трябваше да стрелям с флеъргъна. Май тук. Това ли е нашия?
Самолет. Готи нещо, прекъсваш пак. Трябва да се изкачим някъде на палбата. Да, на палбата сме определени. Майко ми. Тук идвате цивилни, бе. Всичко, което е наред, под ножа. Така ли го правя? Да. Те всичките стрелят така иначе. Бе, май имаш тук само някакъв... Първо избиваме всички, после задаваме въпроси. Точно така. Айде. Нагоре към палубата. Да, о, между другото, аз ще се екипирам такава. Една броня на бързо. Че сега така, трябва се мине тук. Take the stairs. Не мога как минавате между другото, Nothing's No Seal открит тук. Че виж колко са пред нас. Те верно са супер много. Добре, ние с Ники, че минаваме по някакъв заобиколен маршрут. Да, тук е по-леган. Тук някакви хора подскачат. Ние отгоре ви прикриваме. Давайте, давайте напред. Смело, смело. Няма никой за сега. Смело, смело, ама... да, не гръмнем. Само да не гръмнем тук някоя ракета, че... Леко с ракетите, да. Да, внимателно. Ще потопим корабовица. Никой да не ние сме насам. Тук в ляло имаше аптечки между другото, не знам дали ви казах няколко материала. А, ми, изпознаваме този момент малко. Що няма никой, да? Да, тук е празно, човек. А вие... Сигурни ли сте, че трябва тук да дойме? Не, трябва с тъпалата. Да, мисля, че сме на тук някъде. А, не. Не сме на тук. Дай направо да крадем от тук един изтребител, айде. Yeah, yeah. Като по филмите. А, да, Armory. Ето аптечка. Взех едната аптечка. Значи, някъде нагоре трябва да се върнем и да отидем някъде. Мисля, че сме и тук, наляво. Вие от където минахте. Тук се объркахме тежко. Да. Намерих как спринтирате? С Shift? Да, мове не ми дава да спринтирам. Тебе стика ми за голфните показванията, да да спринтираш. Да, играта на жалко. Аз съм след теб. Да, рай, тук сме някъде. Много тясно, тук внимава, че са много гадните. Ние с Готи го намерихме, от другата страна трябва да дойдете, вижте, къде сме ние. Къде сте ви? Ето горе, виж. Ето горе. Ето по стълбите трябва легатва да се. Да, рай, по стълбицата. Ма трябва да се сразва. Тук има газовици с такви стрелоти. Ай, тук има стълби. Ой! Не, не, от тези стълби не става нищо. Това не звучи добре. Там не мога да отвориш една врата. Някакъв автоматичните снайпери. А как скачих се там? А каква е тази хидра, която трябва да открадна? Това е самолета. Ех, майко. Добре, вие хубаво го намерихте, ама ние не знаем къде да дойме. Да, тук съм снайпер. Вторият етаж просто, бе. Да, да, чакай, аз къде да се върна? Как така на втория етаж? Ох. Аз се връщам, бе, не виждате ли ма къде съм? Не. Не, изчистихме целия. Аз никой ще го намерих. Добре, ето. Повиздавайте, потрупайте. По труповете, бори. Да, да, да. Знаете, че е много открито, ако имате някакъв от този автоматичния стър. Да, аз ги изчистих, аз ги изчистих вече, спокойно. Сега трябва да намерим въпросната хидра. Аха, ориентирах се къде. Виждам. Ето се вижда. Да, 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 ориентирах се. А сега се появи при мене. Ето сега го забелязах. Аз ли да вземам хидрата? Аз. Аз със сигурност не. Ясно. Дайте само ги изчистете те. Той един беше. Готов, готов. Готов. Смятам, че... Много сме елегантни, бе, бро. Аз съм от най-добрите пилоти. Само време сгъзваш. Ясно да бъдем да... О, значи натискаме е. Ай. Скортно имам хидрата, с какво с другите? Ехе, тя е... Чета, ако искате, вземайте другите самолети. Ооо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 Бързо. Майко ми, тук... Моля се качи в някой. Не. Другите май. Боя се, че не можеш. Имам един живот, внимайте да не стане някоя. Еми, сигурно ще загине, ама щом трябва да пилотирам самолет. Натиснете, вижте сега, натиснете Е. И се дигате вертикално. О, то някакъв... Трябва внимаваме къде са. Фай, с кой коп ще сменям оръжието да стоям за ръки? С скрол или с тап? И с тап. Тук някой ме убива ли? О, вече ме okay. Стрелят. Един го взривих. Сега как излитам? Поемам другите. Е. Аре, това е готи. Леле, тя съм много. Какво задържаме ли? Да. Нищо не става. А, ние сме с някакви, май не сме с кът на файс. Да, вие сте с други. Аз съм с хидра.
Не, аз. Изобщо не мога да... Да се движа с тия... Бум! Самолети. А, ето, с, е, с NUM5 ми на мен лети. Или с мишката. О, човек! Той е така смело. Разчистваме ги. Правим ги. Идвам аз. Кой стреля по мене, бе? А тук има още хора. Е, аз съм с такова с колесница, човек. Бери колесника, батка. Чакай се. Оп, препръснах единия. И другия. Ай, те са много трудни. Мале. Чай сега един. Аз ще спрям. О, той човек го... 360 много скълпнах. Ай... Или по-скоро... Ти излетях. Бро. 720 много лакнах. Айде. Какво остава сега? Къде сте ви? Летим към точката, към дроп. Оле, как... Ще забия във водата. С мишката или с NUM 5 и 8 също това? Да, аз летя към дроп-офовицата. Айде, аз след тебе съм. Прикривам те, е. А къде е, защо не ми показвам? А, показвам. Може да има още една вълна изтребителя. Просто аз съм много зле, наистина с тия. Червен лидер едно, тук с камастри. Това е чисто. Джобче за изтребители. Джобче за изтребители. Айде. Тук с камаз 8. Но в понятно хоризонт е чист. Ева с камаз. Ускорявам с 300. О, лете ниско, ниско, ниско. Каква музичка? Штоинк. И радио ли има този изтребител? Той е много модерен. Много модерен, много. От най-модерните. Цък. Само не трябва да се разбиваме. Уинк. Да. Добре, значи да не... Много е възможно аз да се разбия, не се да не летим толкова ниско. Защото аз така си правя някакви... Дайте да дигнем малко височината, викам аз. Стренирам уменията. О, обръснах едно хараче. Взимай да не... Да не обръсна някое крило. Аз съм при Холивуд, спуснах една ракета да зарива Холивуд. Вие там ли сте? Аз съм по-назад. Ти с колесник ли си? Защото с колесник е по-стабилно като летиш. Да, между другото. То с... С какво си? Аз съм без. С G. Обаче, ако си прибереш колесника, ставаш по-бърз и по-трудно го контролираш. Тук внимайте. А аз прилетам на затвора тук. Може малко да ме подгони полицията. И с дабъл, ако цъкнеш, даваш газ допълнително. Аха. Правиш го? No thanks, пилота 2017 ли? Аз досега съм летял с колесници, хора. Ой! Че, за какво сте така? Добре, аз тръгвам да се преземявам. Ай, тук е, това вече е най-сложното за мен, момче. Прикацането... Чакайте, вие... Внимавайте... Прикацането ще стане огромно. Айде... Изгасна ми двигателя изведнъж. Е, да трябва да намалиш много. Радвам се, че не е заради мен. О, сяко навърни от начало, човек. Е, 66 лева станах тук що. Нищо, експириенс. Добре, а как така ми изгасна изведнъж двигателя? Аз не знам какво стана. Педжоп. Си сплатил за гориво, бац. Не дей да намаляваш много, защото по този начин ти изгаси двигателите. Аз мисля, че ми свържи кирус и виж, о, не съм мълетен, са че сме. Ле, тук ще стане леш. Тук ще стане леш. Добре. Ще справим от най-оправните сме ние. Значи не трябва да спираме рязко, това го установих. Да. И като е по самата дължина на пистата. Да. Точно като си над самата писта, тогава намали. Няма проблем. Взимам хайдровичета. Аз ще направя това. Да не се чувствам сам вино. Да. Хайдро си. Айде. Много реалистично обаче. Тори добал. Кое е много реалистично? Събия звук. Самата аларма. Оооо! Оооо, как ще ме се блъснем, човек? А с... С кое стрелям ракети? С тап. С тап ги сменяш лето. И по-стара ги засичаш като с гранатомета по същия начин. О, не! Край! Къстан? Споко. Правя някакви лупинги и направя...
Какво стана? Не! Потънах, момчета. Айде. Ще си караш нов самолет. Да. О, ще умра. Много със слаб с това пилотиране просто. Не знам, направих някакъв лупинг и стана нещо страшно. Набери си просто височина преди да правиш лупинги. Смятам, че така ще е по-лесно. О, сега не умирам. Ой, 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 заключиха ма. Заключиха ма, помощ. Дъното на морското... Някой да ме поеме, защото ме заключват. Идвам. Взривих единия. Сега умрех, извинеш. Айде, сега ще на... Аресни. Скамазия ли стана? Май не. Добре, взривих двама тук. Оооо! Майко ми, сблъсках с някакъв. Я знам, човек. Не се разбира. Някаква ти е рано съм по че не е от мене проблем. Аз направо потънах с рибите. Аз той изобщо не го видях, само изведнъж човек. Някак се забива в мене. Така, штоинг. О, това ще бъде дълго. Да, да, да. Е, реших да видя рибите какво правят. Малко калкан да наловим. С хидрата. Штоинг! Штоинг! Само ме гледай как един има бомба другия стик за голф. Да, да, да. И аз държа само някаква ножка, човек. Даже не е ножка, бокс. Знаете, че излитам веднага, момчета. Аре, вече сме го обработили. Ще ли към хидрата? Да. Ти ли ще вземеш хидрата? Давай, да вземем хидрата. Как да намаля тогава? Смисъл... Ами, много джентли, точно когато си над пистата, тогава, когато се движиш много бавно, тогава почваш да намаляш. И най-важното с отворен колесник. Да, аз бях с затворен, тук там стана скъм. Имаш някакъв аванс все пак, но не да кацаш много рязко. Мале, ако имах джойстик, колко ще е яко за управлението. Да. Добре, чакайте, не дейте да излитате толкова надалеч, защото мене постоянно ме заключват. Какво? Не дейте да излитате много надалече, защото постоянно ме заключват. Вражеските изтребители. Дайте да ги почваме тази групичка, ето като тримцата. Едни въздушен аз, е така, штоинг. Аз се отдалечавам, аз не знам какво става изобщо. Пръснах двама тука. Давай. Айде, това го разгубих. Тук този път ги правим перфектно, ние с готови ги свалихме 100. Давайте. Само трябва да се въртим достатъчно бързо, да не ни заключват. Да не се блъскаме. Също. И да не кацаме в сградата. Аз какво? И да не се блъскаме в вражеските изтребители. Ай, първият ми убит такова. Защото знаем, ако има Аллах, има и Акбар. Ето че ще отида да видя рибите какво правят. Штоинг! Прибирам колесника и тръгвам с 300. Айде, това го свалих. Бум. Оп, останах тримца. Ай, уцелиха ме! Айде, не. Умре ли? Държа се, ама не за дълго, останай без крило. О, как без крило ще се държиш? Задно без заден стабилизатор. Много е зле положението като цяло, ама... Чивай, то един има само. Убиваме го. Убихме го. Ми тогава да се пробваме да кацнем. Леле, как ще не се ударим? Погледнете само за какво става въпрос. Айде, прибираме хидричката. То пушка дизел, човек. Колесника. Окей, малец. Прибираме колесника и тръгваме. Въздушен дизел, ей, това е. Штоинговиц. Само предснява да не направи бум. Добре. Вие помпате ли с W скорост или? Не. Да, аз ми се отдрем на време. Да, да не го прегарям, аз няма да предобрям това път. Аз... Да, аз няколко пъти го прегарях. Ама как е се помпи W и ускоря повече? Да. Еми, доста по-бърз, ако гледаш земята.
Ами да, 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 помпим W тогава, в такъв случай. Но да не прегори, да не стане като при мен да ти изгасне двигателя. Да, в един момент изгасва. Всички ли трябва да кацнем? Мисля, че само аз. Трябва да ескортираме просто. Вижте, аз ни даваме да ескортираме. Ама ще трябва да им помогнете малко, защото... Имам само... Как? Не знам, че аз за кацане съм най-слабия в историята. Добре, просто не дейте да кацате, аз ще кацна първи. Това е... Така, като с парашют имало да се фърлим. Да, да, точно. Аз съм да имам парашют, не рискувам. Мале, мале, как ме оцелиха човек-то направо? Аз също не знам дали имам парашют. Еми, ниско до земята, като си мога се метнеш. Ама трябва ли да си предварително си купуваш парашют или винаги имаш? Ми, мисля, че винаги имаш. Трябва да имаме. Ма, не съм сигурен. Сега да не се фърлиш да станеш на мусака. Имаме един... Чай сега тук. Тим живот. Аааа, да сега видях. Да, е сега кацам спокойно. Аз сега чак видях къде трябва само да кацам. Само не се разбивайте по локс. Добре, аз намалям, намалям. О, о, не, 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 това не ми харесва. Не, ле, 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 ле. О, готя! Айде! Аз каснах без колесник, човек! Аз как се цопнах, човек, и оцелях. Бой! Какво стана? Ау! Как ще дестройната, бе? Как ще дестройната? Ние каснахме? Ами явно, искат всички крила. Искат всички крила. Те с едно крило ли кацна? Да. Виж, аз се усъвършенствам. О, бой. Кацна, аз го видях. Да, бе, да, точно. Ама няма такова колесник. Може и за това. Малко ми падна и колесник, тече. Моят постоянно, всяко време да отида да си ги търсят в океана. Сега, на кому трябва колесник, дали самолета е цял? Да. Естествено. Опа, съм с колесници си молят. Значи кефе ме комбинацията, аз съм с C4, но съм с стик, това и с картешица. Не, аз съм с бокс. Не, с бокс. А ти с бокс, ясно. Е така. Значи, момчета, аз за толкова опити усвоих излитането и летенето. Мастър, нали, пилотирането? Не бих казал мастър, но... Далено вдигнах лево. Айде. И тук всеки път схемата е ясна, подреждаме се, изчакваме се. Да, да, да. Штоинг! Той не излизаме, все едно не плаща за това, човек. Да, бе. Много, много красива работа. Смисъл, супер професионална, всичко. Там, ме страх. Някой знае как му стрелям през клавиатурата или няма как да стане? Space? Space, да. О, готю, готю, леле, ти току-що ме направи. И аз тренам с Space, между другото. Добре. Перфектния бойс. Давайте сега поемаме и те, които са в ляво. Добре. Трябва да се движим в група. Аз вършваме ни в дясно. А що не ги виждам, не знам. Добре, към това отият две ракети. Към това отият още две ракети. Айде, директ хит. Оп, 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 оп. Почва да ме заключат момчета, помощ. Къде са? Етка са. Айде, че съм гелим по-нем. Аз явно отивам към тия, които те първо ще дойдат. Да, аз съм към тях. Че, ето дойда при вас. Найс, изчистихме ги те. Дай да поемаме другата групичка. Добре. Да, аз съм към тях даже вече. Еге. Той път ще кацна много деликатно. Давайте. Тук свърлих двама. Сега поемаме другите. Готово. Штоинг. Штоинг. Готов. Чайте, ние тук готвя прахме някаква каскада. Аз не накрая се присъединявам към купоне. Найс. Мисля, че ги свалихме всичките. Да. Да. Айде. Аз сега спорчвам. Не сме професионалисти вече. Освоих самолетнята, много добре. Искам да катам. И аз искам да пробвам да кацам. Помпам дабълвицата. Ой, аз зарибих с кацането. Много яко, вече като ти трябва мишките, много е професионално всичко, е. Да, да. С F5 и 8 ли карате това? Да. На младците, много елегантно зави така. Да, да. Ти е кеф. Изобщо не е пипал мишок. Аз също с мишката. Аз съм само с мишката, тъй съм свикнал от Battlefield. О, човек тук с на младка е толкова лесно. Да, много удобно.
Някак си ми ограничава движението, това не ми хареса. Не мога да правя хубави лупинги. С лупинги не ми трябва. Абе, сега ми трябва само да кацна. С колесник. Това е следващия achievement, който трябва да лопнем. Да. Кацане. Кацането на 2017. Да. Опа, така има едно езер, цяло да му пусне една бомбичка и така штоинг. Не спускам ако аркети да има тук за... Да избием рибата. Хората. О, майко ми! В един далеко провод, така ще да се боцна. Цик, цик, цик! Штоинг! Как си летя? Добре, красиво. Това сме ние, това сме ние сега. Кацането са 2017 трябва да се случи. Айде. Само да на някой да не цъкне вместо G за колесник. О, да, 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 внимавайте. Аз си лета всъщност. Нали беше G, нали беше G, да. G е за колесника, да. Окей. Това ще захода, елегантно, ще завия всичко е звук. Това съм го правил 3 милиона пъти. Само аз чакайте, чакайте да кацна аз пари. Може? Може. Добре. Не, аз кацам сега. Кацаш ли? Аз като гледам някой си върти там вече. Да се буснем. Давай, минай под мен. И аз захождам да кацам. Добре, аз виждам, че някой кацаме жрот. Само да не стане инцидент, внимавайте. Добре, моля да кацам, има ли позволение? Кацай, аз кацам, от кулата, чакай, чакай. Аз сега захождам. Добре. Аз паркирах в гората спокойно. Имаш позволение от кулата. И... О, колко елегантно ще стане, просто сега. О, от най-елегантните кацане направи. Благодаря ви, благодаря ви, че летяхте с... Айде. Ники Чено Индустриз. Добре, вкарвам хидрата в гаражовицата. О, не, аз не заходих изобщо правилно. Чакай. Добре, то аз... Айде, що им... Това хидрата трябва да докарате. Айде, да. Готово. Ето, е много елегантно, момчета, мрав. От най-елегантните работи стана. Ево. Кацнахме, всичко на ниво. Всички тези години... години. Не, няма значение. Важното, че го направих. Да. Те са китайци. Край. Джиги бънци. О, виж, бомбака. Илиенци. И МП-то. И МП-то. Убива всички 150 км радиус. Да, да, да. Всички електростени. Ей, как ще го изтаря? Ще го пращаме да ходи да шии чорапи. Да. Попражи, брат. Представете се, ако героите не бяха точно такова. Не, не е смисъл, то не обяснява някакви неща, ние сидим са хилим като ме. Ще обясняваш така, замичата, EMP ми EMP не говорим за Alienci. Ето. Продалим хидрата на Alienci. Се тъпня, тъй готово. Айде. Найсо. 20 палки. Штойн. Много приятно. Оледен експириенс, момчета. Почти цяло лево дигнах от тия хайста. Ами аз смятам, че се справихме много прилично, умряхме само 48 пъти. Да, справил по-малко на клипчета. От първи път гуняхме. Ние сме професионалисти. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GT. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да преплеснете... Как ме изрита човек тежко в колонката. Може да преплеснете бутоните на тези господа. Също така не забравяйте да харесате този клип и за вас ще се видим следващия път. Как ме налагат? Всеки ме фраса по един път, е това е. Штоинг!